По-скоро след малко Драго ще обяви нещо свързано с едни младоженци. Но... които са намерили добър повод. Какво мислите за брака? За да прелеем към Драго. Драго, виж как ти улеснява. Ще ви прелея. Аз съм се приготвил да прелея, защото виж какво имам тук. Ти нали каза, че си за онея други там какво беше, мопове, дето се снимат всичките голи за календари. Никой не го е казал това, Драго. Събличай се, аз идвам с фотоапарата да те снимам. Добре. Какво мислите за брака ви? Това е нещо, което рано или късно се случва. Ама какво е да сключиш брак на 29-ти? На 29 февруари. Някой може би го считат за ексцентрично. Сигурно е ексцентрично. Не знам, Драго да Предполагам, каже. че почти също като на 1 март. Да, така е. Просто по-рядко ще празнуват годишна от сватбата. Да. Да, ама живота ще удължат живота ли според теб? Да. Но пък е хубаво, като се мислиш, смисъл, това е много добра идея. Но след 30 години брак ще празнуваш 5 години брак. Според мен залагат точно на този ден и мисля, че този ден, независимо, че е веднъж на 4 години, този ден ще им носи късмет, дори и през тези 4 години, когато този ден го няма. Да, малко добри поводи ще има да спрат да се гарат. И няма да бъдат щастливи, аз съм сигурен. Какво няма да има? Сребърна сватба няма да има. Сребърна сватба, да, много трудно може да се стигне до тогава. да. Драго, съгласен ли си? Абсолютно съм съгласен. Чай откри двама души, които са направили точно този избор. Това са Петя и Огнян. Запознали са се на работа и след кратка и бурна авантюра решават да вържат възела официално, съвсем съзнателно, точно на 29 февруари, може би, защото иска да си честват годишнината по-рядко, след 8 години примерно, и след 8 годишен брак да се чувстват все още като младоженци, с едва 2 годишен съвместен живот, или пък възнамеряват да съкратят с 3/4 разходите за подаръци. Не знам, но нашия екип им отиде на гости часове преди днешната сватба и се опита да разбере мотивите. Днес те са героите на нашата рубрика "През екрана". Общо взето има един израз, че като ти дойде сляпата неделя, не знам, може би това е момента, в който човек решава, че трябва да направи нещо. Сега, колко е правилно и колко не е правилно, това може да се види последствие. Като всичко, което се прави в живота, решаваш нещо и го правиш. И си поемаш позитивите и негативите съответно. Случайно да помниш. Определено, явно жените винаги помнят повече. Точно това традиционното "ще се", нали, "ти ще се", "мъжиш ли за мен", и аз няколко секунди размисъл. Казах "ще се". Сигурна ли си? Сигурна съм. Това беше. Много ми харесва тази дата. 29-ти. Просто коментирахме кое ще 29 февруари е веднъж на 4 години. Нещо различно, нещо много странно. различно. Може би тъй като той е по-странния между нас двамата, т.е. от нас двамата. И това един вид определя част от характера му. Тази странна дата. Тъй като и аз не съм по-малко странна, и 29 е интересна дата, да. Точно баща ми това каза. Икономически по-изгодно. Въпреки, че ние сме го решили икономически по-неизгодно явно, но емоционално по-изгодно. Въпросът е според с икономическата изгода. Това, което аз примерно правя, нали, далеч съм от мисълта да удовлетворявам желания или виждания на който и да е. Просто решаваш, че трябва нещо да го направиш и го правиш с цел да дори да докажеш и на човека до тебе и преди всичко и на себе си, нали, че реално ти искаш да си с този човек и че този човек си заслужава да си с него. Поне от твоя гледна точка сега. И този човек де-факто трябва да се доказва ежедневно. Даже за мен това е много по-важно, отколкото в една такава връзка, която е по-свободна. Значи в нея ти винаги можеш да щракнеш и да си тръгнеш. Докато в случая ти наистина трябва да намериш какъв е проблема и да успееш да задържиш човека до себе си, и той тебе, разбира се. Всъщност бъдещето е това, което си направим сами.
И всъщност разликата е, че от тук нататък го правим двамата, а не всеки за себе си. И знаеме вече, че го правим двамата. Хубаво, лошо, какво сме си го надробили?